Темата на днешният ни урок е операции с десетични дроби. Или какви основни действия може да извършваме с десетичните дроби? Знаем, че десетичните дроби са числа, които се записват по определен начин, имат цяла част, десетична запетая, дробна част. И като всяко друго число, ние можем да събираме десетични дроби, можем да изваждаме, да умножаваме, да делим. Но има някои особености, които днес с вас ще разгледаме. Нека да пристъпим към първата операция, тя е събиране. Имаме следната задача. Нека да съберем числата 0,125 хилядни плюс 13,2 плюс 254,48 стотни. На какво е равно това? Тази сума. Забелязвате, че след десетичната запетая имаме различен брой цифри. Хилядни, десети, стотни. Много е важно при събирането как подреждаме съответно тези числа. Трябва много добре да ги подравним и това се извършва по десетичната запетая. Спомняте си, че когато събирахме цели числа, ние подравнявахме пак така в колонки, като най-дясната беше колоната на единиците. Сега е същото нещо, само че имаме повече колонки и за това казвам, че подравняваме по десетичната запетая. Значи подреждаме тези числа, така че десетичните им запетаи едно под друго, така че десетичната запетая да е точно под десетичната запетая на предходното число. И виждате, че в първия случай 0,125 стига до хилядни, във втория случай имаме само десети. Бихме могли да си добавим едни нулички, които няма да променят стойността на числото. Тук с молив съм ги добавила, но може и да не ги добавите, ако знаете какво правите. Тръгваме, през изчислението започва от дясно на ляво. Т.е. от най-дясната колона, в случая при нас е колоната на хилядните. Имаме петичка на първия ред, след това празно-празно или нулички казахме. Може да ги допълните или не. И съответно преписваме отдолу петичката, защото на практика я събираме с 0 и с 0. Отиваме на следващата колона, нали, вървим наляво. Това е колоната на стотните. 2 плюс 0 плюс 8 е 10. Записваме 0 и си прехвърляме едно на ум, да не го забравим. Минаваме на колоната на десетите. Имаме 1 от прехвърлянето, плюс 1, 2, плюс 2, 4, плюс 4, 8. Записваме 8. Съответно, веднага не забравяме да сложим десетичната запетая и събираме колонката на единиците. Това 0 плюс 3 плюс 4 е 7. 1 плюс 5 е 6. И двойката я преписваме, тъй като няма с какво да я съберем. И виждате, отговора е 267,805 хиляди. Значи това, което трябва да запомним при събирането с десетични дроби е, че много важно е да подравним по десетичната запетая. При изваждането то е аналогично, нали, изваждането е обратната операция на събиране. Тук също е важно подравняването. И нека имаме следния пример. 45,32 стотни от него, от това число, да извадим 0,412 хилядни. Отново записваме едно под друго, допълваме си тук с нуличка празното място и не забравяме, че се стремим да подравним с десетичната запетая ни е ориентир, по какво подравняваме. И сега започваме отново от дясно на ляво. Изваждаме. Тук, където нямахме нищо, сме си записали нуличка. 0 минус 2 не може, трябва да заемем. От предходното вече става 10. 10 минус 2 е 8. А тук, тъй като сме заели, вече не е 2, а е единичка. 1 минус 1 е 0. 3 минус 4 не може. Затова заемаме от петичката. Тук вече е 4.
Вземаме от тук една единичка, става 13 минус 4 е 9. Слагаме десетичната запетая. 4 минус 0, вече не е 5, а е 4. 4 минус 0 си е 4 и преписваме първата четворка. 44,908. Така, при изваждането е хубаво да си направим и проверка. Така, от разликата я събираме с умалителя. 8 плюс 2 е 10, 0 и 1 на ум. 0 плюс 1 е 1 и 1 на ум 2. 9 плюс 4 е 3 и 1 на ум. 4 и 1 на ум 5 и 4. Вярно е. Значи отново при събиране и изваждане е важно как ще запишем числата и ще ги подравним едно по друго спрямо десетичната запетая. А сега да преминем на операцията умножение. Тя е малко по-особена. Нека да трябва да умножим следните числа 1,2 и 2,3. На колко е равно? Сега, преди да пристъпим към стъпките, има си алгоритъм, който се следва, но за да го разберем, нека да подходим последният начин. Какво ние вече знаем? Ние с вас вече знаем да събираме, изваждаме, умножаваме, делим с обикновени дроби, нали така? Така че ще представим 1,2 и 2,3. Първо, това са смесени числа, защото имат цяла и дробна част. Значи 1,2 е 1,2 като смесено, а 2,3 е 2,3. На практика тези две числа трябва да умножим. Когато умножавахме смесени числа, ние ги представяме като неправилна дроб, така че 1,2 всъщност е 12 десети. Как го получихме това? Как се правеше? Цялата част се умножава по знаменателя. 1 по 10 плюс 2 числителя върху 10 върху знаменателя и става 12 десети. По същия начин 2,3 десети всъщност е 23 десети. И виждаме как умножавахме две дроби, такива обикновени неправилни, като умножим числител по числител, знаменател по знаменател. И сега, по принцип, съкръщавахме, за да упростим, но в случая няма да съкратим, защото искаме накрая да получим десетично число. Тоест, тук няма да съкратя на 2, например, 12 и едната десятка. Не, оставям си отдолу да имам знаменател 100. 12 по 23 е 276 върху 100. Тоест 276 стотни. Какво означава да е стотна? Нали, как преминавахме от дроб обикновена към десетична? Десетичната запетайка трябва да се отмести две позиции на ляво и това са 76 стотни, т.е. 2,76. Сега, от това, което с вас току-що направихме, какво забелязваме? Забелязваме всъщност, че до какво се свежда умножението на две десетични числа. Свежда се до това да умножим числата, игнорирайки десетичната запетая и отдолу, съответно, да разделим на степен на 10, колкото цифри имаме след запетаята. В случая тук имаме една и тук имаме една, значи стават общо 2, т.е. на 100. Или, сега минаваме към стъпките, които следваме при умножение на десетични дроби. Нека имаме 1,2, трябва да се умножи по 2,3. Какво правим? Игнорираме десетичната запетая. Тоест, извършваме умножението, сякаш нямаме десетична запетая. И по познатия ни начин. 3 по 2, 6, 3 по 3, 3, 2 по 2, вече идвам отдолу, 2 по 2 е 4. Пак виждате как подреждам. Четворката не я записвам под шестицата, а под тройката. И 2 по 1 е 2. Събирам. Така, момент. Да се вижда. 6, 7, 2. И сега, втора стъпка от нашия алгоритъм за умножаване на десетични числа е къде ще поставим десетичната запетая. Това е важно в произведението да поставим на правилното място десетичната запетая. И как става това? Виждаме, че
единия множител имаме една цифра след десетичната запетая, в другия имаме една цифра. Тоест, накрая трябва да имаме две цифри след десетичната запетая. Тук можехме да имаме някое друго число, например 1,23 да стига до стотни. По 2,3 отново. Виждаме, че тук имаме две цифри, тук имаме една, т.е. накрая резултата в произведението ще имаме три цифри след десетичната запетая. И това наистина е така. Когато умножаваме десетични числа, дори и когато умножавате цели, си спомняте, че е добре отдясно да ви стои този множител, който е с по-малко цифри. 3 по 3 – 9, 3 по 2 – 6, 3 по 1 – 3, 2 по 3 – 6, 2 по 2 – 4, 2 по 1 – 2. Остава да ги съберем. 9, 2 и 1, 8, 2 и казахме, че колко цифри ще имаме, т.е. десетичната запетая, една, две, три. Т.е. отзад напред една, две и тук слагаме 3. Добре. Ето, това са двете стъпки от алгоритъма за умножение на десетични числа. Умножаваме си ги сякаш са без десетичната запетая и накрая правилно определяме къде трябва да я сложим на произведението. И сега ни остава последната операция – деление. Как делим две десетични числа? Значи при делението много важно е следното нещо. Знаеме, числото, което делим, се нарича делимо, числото, на което делим, е делител и резултатът е частно. Много е важно тук делителя да го превърнем в цяло число. Тоест, преди да започнем нашето деление, ти умножаваме мислено делителят в случая по 10, защото искам да премахна тази десетична запетая. Значи от тук да дойде тук с една позиция. Ако тук беше число с две цифри след десетичната запетая, т.е. да стигащо до стотни, тогава щях да умножа по 100, за да премахна десетичната запетая. Но сега в случая умножавам по 10, т.е. вместо 2,3 ще работим с 23. Но знаем, че на практика 2,76 делено на 2,3 е все едно, вместо знака делено, нали? Може да имаме дробна черта. Същото е. Така, знаем, че тази дроб няма да се промени, ако умножим и числител и знаменател с едно и също число. Казахме, ние желаем 2,3 да го превърнем в цяло число. Тоест, делителят трябва да ни е цял. И това се постига като се умножи по 10. Но, за да не променим стойността на тази дроб, ще трябва да умножим и числителят, и знаменателят по 10. И ще получим всъщност 27,6 върху 23. Всъщност тези две числа в крайна сметка ще разделим. Ето виждате, тук отдолу съм записала. И сега как става делението? Взимаме цялата част, 27 делено на 23. Един път се побира 23 в 27. Пишем 1. 1 по 23 е 23. Изваждаме 4. Сега трябва да свалим тази шестичка тук, но виждаме, че има и десетична запетая, така че веднага не забравям да сложа десетичната запетая. Вече имам 46 делено на 23, което е 2. 2 по 23 е 46. Изваждам и остатък 0, т.е. това е моят отговор. Значи при делението важното, което трябва да запомним е, че задължително делителя трябва да го превърнем в
цяло число. И това става с умножение спрямо това колко цифри са след десетичната запетая. Може да е по 10, както в нашия пример, може да е по 100, ако тук стигаше до стотни или до хилядни, но така или иначе ние делим с цели числа. Значи трябва да превърнем делителя в цяло число. Ами това бяха четирите операции, които за днес исках да научим или за някой от вас да преговорим.